Акнето е заболяване на масните фоликули, което започва най-често през пубертета, но нерядко се среща и в зряла възраст. Съвременен метод за повлияване на обривите от акне и причината за тяхната поява е третирането им с неодимов лазер. Излъчваната от лазера светлина посредством фотохимична реакция се трансформира в топлинна енергия. Именно загряването на дермата води до стимулиране на обменните и възстановителните процеси в кожата. Благодарение на мощното си антибактериално и противовъзпалително действие, лазерната светлина води до успокояване и разнасяне на възпалителните лезии, до регулиране на масната секреция. Процедурата е приятна и комфортна и не изисква обезболяване. След нея кожата е леко зачервена в рамките на няколко минути. За постигане на добър резултат се препоръчва курс от 5-6 процедури през интервал от 2-3 седмици и съответно поддържащи процедури в зависимост от състоянието на кожата. Процедурата се извършва целогодишно, независимо от слънчевото греене.